Йордан Йорданов, началник отдел административно, информационно и правно осигуряване на дирекция инспекция по труда в Стара Загора, сподели, че днес за пореден път са проведени разговори с ръководството на Ремотекс и оттам са дали уверение, че изплащането на трудовите възнаграждения ще започне от утре. Проблема с Ремотекс към този час все още стои. Имаме уверенията на ръководството на предприятието, че утре ще започнат така очаканите плащания. Това е, което го имаме към настоящия момент. Доколкото знам, забавянето се е наложило поради необходимост от изчистване на сметките на предприятието с Национална агенция по приходите, на част от сметките също. Мога да ви уверя обаче, че ние като основния контролен орган, осъществяващ контрол по спазването на трудовото законодателство, сме приложили и сме изчерпали до край всички възможности, които законът ни дава като контролен орган. Йорданов подчерта, че инспекцията по труда е изчерпала законовите си правомощия спрямо Ремотекс, като е санкционирала на три пъти предприятието заради забавените плащания към персонала и трите акта от по 20 000 лева се обжалват от дружеството и към момента са на първа съдебна инстанция в Раднево. По повод рутинната дейност на инспекцията по труда през ноември, Йорданов разкри, че са извършени 163 проверки от инспекторите, като 20% от тях са следствие на сигнали на граждани, а останалите са планови. Установени са 616 нарушения, 331 от тях са по здравословните и безопасни условия на труд, а 285 по трудово-правовите отношения между работодател и работник, съставени са 10 акта. Все още продължава да съществува проблема с трудовите възнаграждения, въпреки че това е концентриран предимно в няколко работодатели и се забелязва като една нова тенденция за периода. Аз се споделих и миналия път с вас. Така нараства и броя на установени случаи за работа без трудови договори, но разбира се, все още те не са масови, а са относително единични и касаят работата основно в по-малкия бизнес, в областта на търговията. Там се срещат предимно такива нарушения в производствените предприятия. Слава Богу, нямаме хора без договори. Издарените задължителни предписания от началото на ноември са 603. Една машина е спряна от производствена дейност.